Много сме развълнувани. Екипът ни е много благодарен на журито, изобщо на организаторите. Вълнуваме се, разбира се. Дали очаквана? Мисля, че никоя награда, в която има много конкуренти, ако така може да ги наречем, не може да се каже, че е очаквана, но много се радваме, че проектът ни беше така високо оценен и сме благодарни. Ако така може да кажа, в България липсват много такива сцени за изява, като Архинова, така че появата на все още такива събития много би стимулирала не само нашата работа, на нашия екип, а и на цялата гилдия, с това да се стремим да се развиваме наистина не само и в чужбина, а и на местна почва. Всъщност ние участвахме в Турку в тамошния конкурс. Така локацията беше зададена от самия конкурс, от самата проектна документация. Тоест ние не сме си я избрали, но доразвихме вече самата концепция около целия проект там. Да се приложи подобен или същ начин на работа за музей на друго място би било изключително трудно, тъй като всяка локация е уникална сама по себе си. Дори да е пак в същия град, подхода няма да може да бъде един и същи, както е бил в този проект, тъй като просто всяко място представлява нов контекст на работа и е уникално само по себе си, съответно и подхода на работа е уникален сам по себе си.